Една от основните цели на Хитлер след идването му на власт през 1933 година е разрешаването на еврейския въпрос. Това разрешаване се изразява в отстраняването на евреите от стопанския, обществения и политически живот на страната, лишаването им от гражданство и от граждански права и в преселването им в точно определени градове или части от градове, така наречените гета. От 1939 година насетне висшите германски политици започват да говорят за окончателното разрешаване на еврейския въпрос в Европа. Окончателно разрешаване означава депортиране на евреите от Германия и от завладяните и присъединили се към нея държави в полските лагери с единствената цел тези евреи да бъдат убити. От 1 март 1941 година царство България официално е страна съюзник на Германия. Този съюз е скрепен и с приемането и обнародването в България на антиеврейско законодателство по модела на германското такова. Основен елемент в това законодателство е Законът за защита на нацията, който предвижда редица рестрикции за евреите, като на практика ги лишава от имущество, от финанси, от правото да участват равнопоставено в стопанския живот на страната, да сключват брак с неевреи и ако не са имали българско подданство до този момент, им забранява да получават такова. От средата на август 1942 до втората половина на февруари 1943 българското правителство, представлявано от комисаря по еврейските въпроси Александър Белев, води преговори с германските представители в София за депортирането на българските евреи. Съгласуваната бройка е 20 000 човека, като тази бройка включва всички евреи от новоприсъединените към територията на страната Беломорска Тракия и Вардарска Македония, на брой около 11 500 човека, плюс още 8500 от старите предели на страната. Събирането на евреите започва в началото на март 1943 година. Най-напред са събрани депортирани тези от Тракия, след това тези от Македония, като междувременно са събрани и затворени в различни обществени сгради евреите от Кюстендил, Дупница, Пловдив и други градове и е издадена заповед за арестуването на всичките софийски евреи. Въпреки опитите на българското правителство акцията да остане в пълна тайна, още в самото начало на март голяма част от подробностите по готвената депортация стават ясни на широката общественост. На 8 март 1943 в София пристига делегация от Кюстендил, потресена от арестуването на кюстендилските евреи, която иска среща с заместник-председателя на Народното събрание Димитър Пешев. Димитър Пешев от своя страна организира подписка против депортирането на евреите, която е връчена на министър-председателя Богдан Филов. Независимо от протестите, на 18 и 19 март 1943 евреите от Драма, Серес, Зиляхово, Дедея Гач, Гюмюрджина, Кавала, остров Тасос, Ксанти и Сара Шабан са натоварени на шлепове в Лом и през Виена са изпратени в лагера Треблинка в Полша. Евреите от Скопие, Битоля, Щип, Гевгели, Струмица, Велес, Враня и Удово на 11 март са откарани в Скопие, на 22, 25 и 29 са депортирани към Качаник и след това също са изпратени в Треблинка. Българските власти са имали на разположение между 10 и 17 дни, времето в което евреите от Тракия и Македония са се намирали събрани на българска територия, за да могат поне да размислят относно депортацията. Ако някой в позиция на власт в България е имал желание да спре депортирането на евреите от Тракия и Македония под същия претекст, под който е станало това с евреите от старите предели, протести от страна на някои политически сили, протести от страна на гражданите и външно-политически натиск, защото и трите са били на лице, той определено е можел да го направи. Факт е, че по същия начин и по същото време, по което министърът на вътрешните работи е наредил да бъдат освободени задържаните в Кюстендил кюстендилски евреи, е можел да разпореди да бъдат освободените и събраните в Дупница тракийски евреи. А след официалното внасяне на протеста на Димитър Пешев 17 март е можел да разпореди и освобождаването на македонските евреи, които вече са били събрани в Скопие. Единствено усиленото застъпничество на политици, общественици, духовници и всякакви граждански и професионални сдружения прави възможно 49 000 евреи български поданици от старите предели на царството да не бъдат депортирани по начина, по който това се случва с техните 11 343 събратия от новоосвободените земи.